Днес ще си поговорим за дисплеите за Kanto. Те са три вида основно. За съжаление третия вид го нямам. Ще го покажа само на снимка. Какво е различното? Ето ги, така да ги завъртя. Това е повреден дисплей, счупен. Фактически абсолютно здрав дисплей. Просто самия екран е счупен, платката е абсолютно работеща, с този ситуацията е същата. Абсолютно здрав дисплей, просто избелял екран. В случая какво можем да направим за Kanto? Както казахме, за този вариант все още нямам решение за смяна на екрана. Самия екран не може да се намери. Към момента поне го няма. Така че този абсолютно не ни върши работа, каквото да се случи с него. Го заделяме настрани. Продължаваме с следващите два вида дисплеи, които са доста често срещани. Ето и екраните към тях. Екраните изглеждат, ето тук изглеждат абсолютно еднакви двата. Обаче въобще не са еднакви. Защото разликата е тук в този лентов кабел в управлението на екрана, на дисплея. Този дисплей, този екран е с 50 пинов лентов кабел. Този е с 54 пинов лентов кабел. Този екран е към този дисплей. Ето тук смятам така, че ще се види добре. Ето го как изглежда отзад. Ето го и към него, който е екрана. Какъв е недостатъкът? При този вариант лентовия кабел е директно запоен към платката. Директно е запоен, трябва да се разпои и да се постави. Ето е този FPC конектор. Това е изключително прецизно. С 50 крачета, като разстоянието между тях е половин милиметър. Извършваше само с станция за запояване, с микроскоп и е изключително прецизно, както казах. Ето за този екран, който е по-добрият вариант и който ще го видите само на снимка. Това е доста по-добър вариант, където на самия дисплей има директно монтиран такъв FPC конектор. И какво означава, че даже сами съвсем спокойно, без никакви, само са ви нужни една пинцета, една часовникарска отверка и това общо взето, за да си смените екрана. Нищо друго не ви е нужно. Докато за този, както казах, сега точно това ще покажа в този клип, как се запоява FPC конектора. Друг съществен недостатък е цената. Този екран, както двата изглеждат почти едни и същи, този екран е на цена 130 лева, а този е на цена 65 лева, точно наполовина. Каква е също разликата, че този се произвежда само от един производител, докато тук имаме по-голям избор на производители и съответно цената е доста по-ниска. Затова аз съветвам, който си купува нов екран или съответно втора употреба за Kanto, да гледа за този тип екрани. Да бъде с директно запоен, ето е такъв FPC конектор. Много е финно. Ето го какво представлява FPC конектора. Така, заделяме и този екран на страна. Както казах, той не е обект на това видео, просто съветвам да се купува от този вид. Просто смяната после е доста по-лесна. Тук какво ще е най-важното, както казахме, дисплея е абсолютно здрав, избелял екран, трябва да монтираме FPC конектор и реално той ще стане същия като който видяхте на снимката, този, който в момента го нямам тук при мен. И какво се прави? Да почваме.
Ето вече тук се виждат 50 топина, на които трябва да сложим FPC конектора. Първо трябва да почистиме, тъй като има лепило. Трябва да почистиме и после продължаваме с FPC конектора.
И ето вече след като е запоен FSC конектора, отиваме към малко по-лесната част. Така махаме микроскопа, той повече няма да ни трябва. Ето виждаме запоене FSC конектора. Така, сега отиваме към махане на екранчето. С една отвърка се маха доста лесно първо металната част. Ето го екрана. Така, тук много важно, което искам да направим е първо така да отбележиме къде е поставен дисплея. Тъй като другия трябва да го поставим на точно същото място, а така може с две съвсем леки чертички. Другото е, че най-вероятно дисплея, това екранче, което е в момента тук, ще се счупи. То е развалено така или иначе, няма да не трябва, тъй като отдолу то е залепено с лепило. И ето направо ще го счупим, за да можем да го изкараме. Като внимаваме отдолу за пистите. Ето се светва пластмасовото. Ето, чупи се естествено. Малко ще ползвам станцията за запояване, да нагреем или пилото, да излезе по-лесно. А така или иначе е счупено вече. Ето го старият екран. Тук не препоръчвам да използвате макетни ножчета за вадене на екрана. Ето ги пистите колко са тънички и абсолютно могат да се прережат, да се прекъснат, ако ползвате макетен нож. Ползвате само пластмасови инструменти. И вече поставяме новия екран. В случая той няма двойно залепящо, аз ще му поставя тук малко по-специално двойно залепящо. Ето го.
Така, ето. Вече е залепен с двойно залепещото. Слагаме обратно металната рамка. Само че предварително смятам да изкараме това фолио, за да не остане отдолу. Предпазното фолио. И последното, което трябва да направим, е да вържем този лентов кабел към FSC конектора. Така, и ето имаме нов дисплей за канто. В случая, както казах, този дисплей, който в момента го нямах, който го видяхте на снимка, вие имате да направите само тази последната процедура. След монтажа вече вие имате монтиран на този тип, който е на снимката, имате монтиран FSC конектор. Така че това е, което имате да направите, само последната стъпка. Изключително лесно. Тук единствено трябва малко да се внимава с монтажа на лентовия кабел.